днескашните ми разсъждения ще бъдат върху любовта и още нещо. Преди няколко дена получих поредното послание по телефона за това, че съм обличавана, за това, че нямам любов, че съм изгонила много хора от църквата и сега ме призовават да ги събера тия хора. Искам да отворя една скоба пред всеки един от вас. Много неща не знаете. Много неща са останали между мен, пастора, и тъй наречените изгонени от тази църква. Не е нужно да ги споделям, защото запазвам интимността на тези хора. Нямам намерение да се оправдавам, нямам намерение да се защитавам. Както и да е. И само едно ще кажа, защото знам, че тази проповед ще излезе в ефира и съответните хора ще я чуят. Тези обвинения не ме засягат. Аз съм слуга на Господа и, както каза една друга моя сестра, Господ си има работа с слугите си, не човеците си с тях. Така че, поради това, че съм доста често обвинявана в липса на любов, реших днескашната проповед да е посветя на любовта. И още нещо. И така, моля вас, скъпи мои, да отворим библиите си на 13 глава на Римляни, Новия Завет, и да... И аз ще се позволя да зачита от 7 до 14 стих. Римляни, 13 глава, от 7 до 14 стих. Божието Слово прекрасно говори за всички, за всички взаимоотношения, даже ние много и да се тълкува и да се разсъждава, но си позволя днес да го направя. Така, 7 глава. Отдавайте на всички дължимото. На когото се дължи данък, данъка. На когото мито, митото. На когото страх, страха. И на когото почет, почета. Не оставяйте на никого длъжни в нищо, освен един друг да се обичате, защото който обича другия, изпълнява закона. Понеже заповедите, не прелюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай, и която е била друга заповед, се заключава в тези думи: да обичаш ближния си като себе си. Любовта не върши зло на ближния. Следователно, любовта изпълнява закона. И това вършете, като знаете времето, че часът е вече настанал да се събудите от сън, защото спасението е по-близо до нас сега, отколкото когато повярвахме. Нощта премина, а денят наближи. И те, нека отхвърлим делата на тъмнината и да се облечем с оръжието на светлината. Както в бял ден, нека ходим благопристойно, не по пирови и пиянства, не по блудство и сребролюбие, не по крамоли и зависти, но облечете се с Господа Исуса Христа и не се грежете за страстите на плътта. Амин. Исус говореше на тази тема. Но в Матея 22 глава от 35 до 40 стих искам да зачита неговите думи. Един от тях, става въпрос за фарисеите, законник, за да го изпита, зададе му въпрос: Учителю, коя е голямата заповед в закона?
А той му рече: да възлюбиш Господа твоя Бог от цялото си сърце, от цялата си душа и от целия си ум. Това е голямата и първа заповед. Това е голямата и първа заповед. А втора, подобна на нея, е тази: да възлюбиш ближния си като себе си. На тези две заповеди се крепят целия закон и пророците. Целия закон и пророците. Исус искаше да каже, че целия закон, прословутите 10 Божи заповеди и пророчествата на неговите слуги, пророците в Стария закон, в Стария завет, всички те се обединяваха от това, което той казал, тези две заповеди. Много пъти сме чували за тези 10 Божи заповеди. И ако ги прочетем, след малко ще го направим, ще видим, че половината от тях касаят взаимоотношенията на човека с Бог, а другата половина касаят взаимоотношенията ни помежду ни, човек с човек. И така, отворете си на Второзаконие, 5 глава, ще зачета от 7 до 21 стих. И който има уши, нека слуша. Да нямаш други богове, освен мене. Не си прави кумир, подобие на нещо, което е на небето горе, или което е на земята долу, или което е във водите под земята. Да не им се кланяш, нито да им служиш, защото аз, Господ, твоя Бог, съм Бог ревнив, който въздавам беззаконието на бащите върху чадата до третото и четвъртото поколение на онези, които ме мразят. Господ го казва това, не Жулета Бакалова, нито Иван Бакалов. И който показва милост към хиляди поколения на онези, които ме любят и пазят моите заповеди. Трета това. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог, защото Господ няма да счита за безгрешен онзи, който изговаря на празно името му. Следващата заповед. Пази съботния ден, за да го освещаваш, както Господ твоя Бог ти заповяда. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела, а 7-ия ден е събота на Господа твоя Бог, през Него да ни вършиш никаква работа, ни ти, ни сина ти, ни дъщеря ти, ни слугата ти, ни слугинята ти, ни волът ти, ни осела ти, нито някой твой добитък, ни чужденецът, който е отвътре портите ти, за да си почива слугата ти и слугинята ти, както и ти. И помни, че ти беше роб в египетската земя и че Господ твоя Бог те изведе оттам със силна ръка и издигната мишца. Затова Господ твоя Бог ти заповяда да пазиш съботния ден. Следваща заповед, касаеща вече взаимоотношенията между човеците. Почитай баща си и майка си, както ти заповяда Господ твоя Бог, за да се продължат дните ти и да благоденстваш на земята, която Господ твоя Бог ти дава. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не свидетелствай против ближния си с лъжливо свидетелство. Не пожелавай жената на ближния си, не пожелавай къщата на ближния си, ни нивата му, ни слугата му, ни слугинята му, ни вола му, ни осела му, нито каквото и да е нещо, което е на ближния ти. Амин. И искам, ако желаете, да прочета едно слово и в Левит, 19 глава, 18 стих. Осемнайстия стих гласи така. 19 глава, 18 стих. Да не отмъщаваш и да не храниш злоба против чадата на твоя народ.
но да обичаш ближния като себе си. Аз съм Господ. И се спирам за малко и се качвам малко по-нагоре на същата глава и искам да зачета от 11 стих. Да не крадете, да не мамите и никой да не лъжи ближния си и да не се кълнете лъжливо в моето име, нито да оскверняваш името на своя Бог. Аз съм Господ. Да не притесняваш ближния си, нито да го ограбваш, да не остава от тебе заплатата на надничарите до сутринта, да не хулиш глухия, нито да слагаш препънка пред слепия, а да се боиш от своя Бог. Аз съм Господ. Да не извършваш неправда в съд, да не показваш пристрастия към сироматка, нито предпочитание към големеца, а по правда да съдиш ближния си. Да не обикаляш сред народа си да клюкарстваш, нито да застрашаваш живота на ближния си. Аз съм Господ. Да не мразиш брата си в сърцето си, да изобличаваш смело ближния си, за да се натовариш с грях поради него. Следващия стих ви го прочетах, 18. Вижте, Исус не ни казва нещо ново. Исус обобщи всичко това малко, което прочетах от Стария Завет, защото в Стария Завет на много места е писано. И когато изучаваме характера на Господа, е хубаво действително много добре да се вглеждаме във всяка дума. И когато претендираме за любов, то тая любов трябва да има израз. И ако Исус каза, че нито една йота от този закон няма да отпадне, това значи, че всичко, което е писано в Стария Завет, е в сила и до днес. Някои от нещата наистина касаят културата на еврейския народ. Но има неща, като тези, които преди малко прочетах, са много важни, за да може един християнин, един човек, който иска да бъде близо до Господа и да благоуспява, трябва да ги изпълнява. Това. Любовта е един неплатен дълг. В посланието, което преди малко прочетахме в Римляни, 13 глава, Павел ни споменава колко е важно да си плащаме дълговете. В първа глава на същото послание, 14 стих, той казва: имам длъжност към гърци и към варвари, към учени и към неучени. Има апостола длъжност към всички хора. Ние имаме дълг към невярващия свят да прогласяваме благовестието. Ние имаме дълг, голям, задължение. Ние имаме дълг към Святия Дух. В 8 глава на същото послание, 12 и 13 стих апостола пише: и тъй, братя, ние имаме длъжност, обаче не към плътта, та да живеем плътски. Защото ако живеете плътски, ще умрете. Но ако чрез духа умъртвяваме телесните си действия, ще живеем. Ние имаме дълг и към Святия Дух. Какъв е нашия дълг? Да живеем свято. Ние имаме дълг и към държавата, в която живеем, в случая Съединените американски щати. Тоест, дълга ни е да си плащаме данъците,
В 13 глава, която прочетах преди малко на Римляни, 6 и 7 стих се казва: понеже по тази причина и данък плащате, защото владетелите са Божии служители, които постоянно се занимават с тази длъжност, отдавайте на всички дължимото, на когото се дължи данък, данъка, на когото мито, митото, на когото страха, страх, на когото почет, почета. Не оставяйте длъжни, в 7 стих апостола подчертава. Не оставяйте длъжни, плащайте се задълженията. Задълженията към Святия Дух, задълженията към невярващите, да благовестваме, задълженията към Святия Дух, да живеем в святост, задълженията ни към държавата, да си плащаме данъците. Отдайте кесарово кесаровото, а на Бога Божието. Да бъдем точни в изплащането на сметките, на ипотеките, на заемите си. Защото се хули Божието име поради нас. Когато дължим пари, не само на държавата, но да речем, дължим пари към някого и се протакат нещата. Това не е добро. Разберете го. Това отнема от благословенията ни. Ние ставаме за прицел на дявола, отваряме врата на дявола да нахули. И ни се отнема благословенията. Трябва да бъдем точни. Трябва да бъдем точни, ако искаме този свят да ме уважава. И както казах преди малко, има един дълг, който ще остане непокрит. Той ще остане непокрит, защото не сме в състояние да го изплатим. И това е дългът да обичаме. Мислите ли, че като казвам това, ви потиквам да оправдаем заедно липсата ни на любов? Не. Павел говори, че сме длъжни дори и да не достигнем нивото на любов, която се иска от нас. Ние продължаваме да бъдем длъжни, даже и да не достигнем нивото на любов. Не можем да изплатим този дълг, защото естеството ни е себично. Поради тая причина, колкото и да искаме да изглеждаме обичливи, все някъде падаме и се спъваме. Любовта е изпълнение на закона. В стих 8, втората част, се казва: защото който обича другия, изпълнява закона. И понеже любовта ни е неизплатен дълг, Бог стори нещо съвършено, като чрез смъртта на своя син ни изкупи от закона. Тази смърт беше висша изявена форма на Божията любов към нас. И по този начин Господ Бог ни освободи от този дълг неплатен. И там, където нашата любов не стига, продължава Божията. Имало е случаи в живота ми, когато съм стигала до пределна точка на обич. Случвало ли ви се? Случвало ли се? Човеци сме. Даваш, даваш, обгрижваш, обгрижваш и в един момент клякаш. Казваш: е, защо го правя? Няма никакъв резултат.
и се нараняваш в сърцето си. В този момент не бива да реагираме по този начин. В този момент викаме на помощ нашия невероятен Господ. Викаме на помощ Святия Дух и казваме: Господ, аз не мога да продължа. Аз не мога да продължа. Обстоятелствата, които виждат очите ми, са невероятно лоши. Не мога повече. Моля те, помогни ми. Аз съм абсолютно сигурна, че и сега, ако го попитам, има ли хора, които са молили с тая молитва, ще вдигнете всичките ръка. И после, ако попитам: е, Господ, забави ли се? Никога не се е забавил. И винаги ни дава сили да продължим. Винаги ни дава сили да продължим да обичаме. Зато и трябва да стоим много близо до Святия Дух и всеки път да искаме и да искаме и да искаме и да искаме от Него. Защото нашето его ни пречи. Защото нашето его ни пречи да изплатим дълга да обичаме. Но имаме един съвършен път. Ако ние не можем да изплатим, Исус вече го направи за нас. Така че имаме помощник. Имаме помощник в любовта. И това е Той. И там няма омраза. И там няма не мога. Там има подновяване на силите. Там има подновяване и новорождение на ново и на ново и на ново. Ние сме като перпетуум мобиле. Това трябва да го разберете. Но ще бъдем перпетуум мобиле само ако когато поискаме да бъдем такива. Само когато го потърсим с цялото си сърце и с цялата си душа. Бог ни спаси чрез смъртта на Исус от осъждението на този закон. А чрез Духа в нас от робството на закона. Бог направи да се изпълнят изискванията на закона в нас, когато ходим по Духа. Ако ходим по плът, това не е възможно. Често законът и любовта изглеждат несъвместими. Разсъждавах върху това нещо. Понеже ми се казва, че съм законник човек и ходя по плът, а не по дух. И аз отворих Словото Божие, и всякой го знае от вас, за да попитам: Господ, кой ходи по дух и кой по плът? И Словото Божие категорично в Галатяни 5 глава от 19 до 26 стих ни говори. А делата на плътта са явни. Вижте, делата на плътта са явни. И те са блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонство, чародейство, вражди, разпри, ревнования, ярости, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирования и други подобни, за които ви предупреждавам, както вие предупредих, че които вършат такива работи, няма да наследят Божието царство. Да не се заблуждавам. Словото Божие е категорично. А плодът на духът е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеопоздание. Против такива неща няма закон. За кои, а които са Христови, са растнали плътта заедно с страстите и похотите. Ако по духа живеем, по духа и да ходим, да не ставаме тщеславни
та да се дразним един друг и да се завиждаме един на друг. Законът казва ни прави това или това. Любовта казва да го търпи. Законът не рядко съдържа отрицание. Любовта обаче е утвърждение. Законът е свързан с конкретни грехове, а любовта е всеобхватна. Много пъти съм говорила, но преди няколко дена се позарових и се оказа, че има... Не се оказа, аз го знаех, но просто официално е признато, че има такива течения сред християнската църква, които са носители на така наречената нова, записала съм го, нова нравственост или нравственост според обстоятелствата. И те стигат много по-далеч, като твърдят, че сега не се предписва друго, не се предписва друго, освен любов. Според тях любовта слага край на закона, понеже законът е излишен. Ние сме в Христа, заедно с Него сме, нямаме нужда от закон. Ние сме любов. И само любов. И само любов. И само любов. Да, ама Павел не пише, че любовта слага край на закона, а че любовта изпълнява закона. Защото любовта се нуждае от закона и закона се нуждае от нея. Любовта има нужда от закона, за да я направлява, а закона има нужда от любовта, за да го вдъхновява и съживлява. Така пише апостол Павел. Те са взаимно свързани. Един без друг не могат. Както моя характер е холеричен, съпруга ми е спокоен човек. И можеш да се чудиш как два толкова различни характера съжителстват повече от 25 години, да ни кажа 30. Но чудесно се заимстваме. Чудесно вървим. Любовта ни върши зло на ближния. В стих 9 на Римляни 13 глава четем: понеже заповедите не пролюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай, коя да е била друга заповед, се включват в тези думи да обичаш ближния като себе си. Любовта ни върши зло на ближния. И затова любовта изпълнява закона. Както казах и прочетах в Матея 22 глава 39 стих думите на Исус, които обобщават да обичаш Господа с целия си ум, с цялото си сърце и с цялата си душа и да обичаш ближния като себе си. Това същото прочетахме и в Левит. Любовта ни върши зло на ближния. Навсякъде се споменава това: не дей, не дей, не дей, не дей прави нещо срещу ближния си. Всичките заповеди се включват в любовта. Всичките. Те наречени 10 заповеди. Те са заповеди на любовта. Защото ако човек спазва първите 4 от тях и има правилни взаимоотношения с Бог, той ще благоуспява. Ще благоуспява душата му. И Господ ще го благославя. Ако спазва следващите 6, които касаят взаимоотношенията с човека, ще има добри взаимоотношения. И няма да е пречка. И няма да бъде сочен с пръст.
Защото ако ти тръгнеш срещу тези заповеди, да речем, не убивай, убийството лишава човека от живота, прелюбодейството лишава човека от дом и почет, кражбата лишава човека от имуществото му, лъжесвидетелството лишава човека от доброто му име, пожеланията на плътта отнемат на обществото идеалите за скромност и почтен живот. Същността на любовта е да се стреми да служи за благото на човека. Следователно, любовта изпълнява закона. Целият закон. И не приемам повече да бъдем обвинявани за това, че нямаме любов. Защото Словото Божие категорично ни изисква от нас, ако видим нещо нередно в ближния, да отидем и да му го покажем. А пък ближния как ще се реши, си е негов личен проблем. Много пъти съм разсъждавала за светостта на Господа, на Бог. Много от нас, може би не са наясно какво е точно святост. Обаче вижте, в Деяния на апостолите, хайде да не се връщам в Стария Завет, в Деянието на апостолите имаше двама човека, семейство, които се опитаха да излъжат. Да излъжат събранието. Да излъжат Божиите хора. Да излъжат в църквата. И какъв беше краен? Умряха на място. Просто човек не може да се прави сега със светостта на Бога. Не може. И аз просто се прикланям дълбоко пред Господ само заради това, че дълготърпението му е толкова голямо, че търпи и прелюбодейство и лъжа в църквата. Аз бях свидетел преди няколко месеца. Тук на това място човек, който държеше да е християнин, излага най-безочливо. Излага най-безочливо. Тези хора нямат страх от Бога. Нямат и почет към Бога. Те имат почет само единствено към себе си. Но ти ако обичаш Господ с цялото си сърце, с цялата си душа и с целия си ум, вижте тая любов. Ти ще имаш респект от Него и няма да си позволяваш да правиш изпълнение от образ. Любовта изпълнява закона. Любовта към Бог изпълнява закона. Любовта към човека изпълнява закона. Те са неразривно свързани. Любовта обаче към нас, към себе си, е началото на греха. Словото ни кае възлюби ближния като себе си. Много пъти сме говорили тук и по домашните групи, и по единично, когато сме съветвали, че трябва да оцениш себе си, трябва да видиш положителните неща в себе си, за да можеш да се научиш, когато оцени себе си, да можеш да даваш на другите. Защото един човек, който е комплексиран, той не може да дава на 100%. Не може. Но когато любовта към себе си се прерасне в нарцисизъм, е вече тая грех. Че целият свят се кръжи около теб. Е, това вече е грех. Когато казвам възлюби ближния като себе си и наблягам на като себе си, Господ това го е казал за вярващите. Той не го е казал за тези, които не го зачитат. Той се обърнал към нас като себе си. Тоест, първо
първото нещо, което трябва да разбереш за себе си е, че Бог те е приел и те е нарекал мое дете. В момента, когато ви го изговарям, цялата изтръпвам. Защото това е невероятна оценка. Мое дете, Той, който е сътворил света, дал е живот на всяко живо същество, без Него няма начало и няма край, защото Той е във всичко. Този Той е нарекал мое притежание, мое съкровище. Такова съкровище, че съм готов да дам и кръвта си за теб. И го направи. И го направи. Ей това има предвид Исус, когато каза като себе си. Защото съм се сблъсквала с много християни в църквата, които възприемат смирението като робство. Взимат изпълнението на всички тези неща, които прочетах като правила за богоуспешен живот, а не оценяват собствената си цена, не оценяват себе си. И в един момент тези светулки светят, светят и угаснат. Защото няма кой да поддържа огъня. Няма друг начин да даваме на другите. Няма друг начин да оценяваме и да обичаме другите, преди да осъзнаем тая истина, преди малко, която я говоря. Стих 11. Много ми се щеше да развие една мисъл върху него, но се спрях. И това вършите, като знаете времето, че часът е вече настанал да се събудите от сън. Защото спасението е по-близо от нас, до нас сега, отколкото когато повярвахме. Апостолът го е писал за тогава, защото когато са повярвали, когато са развили събитията, тези невероятни събития преди 2000 години, те са чакали Исус да дойде всеки момент. Ние също чакаме Исус. Вече 2000 години е така, но трябва да се научим и да просим от Господ мъдрост, за да разбираме времената, в които живеем. Защото времената са различни. Времето, по времето на апостол Павел е било едно, а сега е друго. И ние трябва да имаме мъдрост, за да можем да разбираме Божия промисъл за времето, в което Бог ме е поставил да живее. И зато и Словото Божие казва, много подигравачи и присмивачи ще излезнат в последните времена и ще ви кажат къде е вашия Господ и къде е това знаменито пришествие, дето Той го е казал, ни идва. Пък вие сте се навряли в тези църкви и се кланяте и какво ли правите там и си губите времето? Това е липса на мъдрост. Това е липса на знание. И много от християните отпадат, защото чакат, чакат, чакат и излизат от църквите и казват, това не може да бъде. Защото нямат знание, поради незнание умират людите, ми казва Господ. Нямат знание на това слово. Защото Господ е дал абсолютно необходимо е път за тия последни времена, но който има уши да слуша и очи да види и разум да го разбере и най-вече желание да го разбере. Но не само да разбираме, ни говори в тая 13 глава, не само да се научим да разбираме времената, но в 13 глава апостола ни казва, че трябва да се държим и да живеем благоприлично. Благоприлично. Това Павел го е написал близо 2000
преди 2000 години. И до ден днешен звучат тези думи благоприлично. Събудете се от сън. 12 стих. Обличете се. 13 стих. Ходете благопристойно. И 14 стих. Изберете да служите на Господ или да угаждате на себе си. Да служите на Господ в обликото на Христовото учение, милосърдие, благост, кротост, смирение, дълготърпение. Да се държим за Него и да му се подчиняваме в живота си като на Господ. Любовта дълго търпи и милостива. Любовта не осъжда. Не се горди, не безобразнич. Много пъти сме говорили на тия слова. Любовта съдържа закона, закона съдържа любовта. И там, където нашите сили свършват, и там, където усещаме, че не можем да изплатим този дълг, имаме кредитор, имаме банка, от която можем да теглим заем. Но няма да искат обратно взетото. Подаряват ми го. Тази банка е с благотворителна цел. И този кредитор е най-благородния. И затова ви призовавам, мили мой. Нека наистина, Веска не знаеше темата на проповедта. Когато чух нейните слова, се засмях. И си казах, знам, че си тук. Потвърждаваш. И аз благодаря на Бога, защото въпреки всички упреци, аз в тази църква виждам любов и загриженост. И аз благодаря на Бога, че когато аз отслабна в моя неизплатен дълг, има кой да ме подсети, да ми каже, хайде, ставай, тръгвай, не жали себе си. Ако не ми го каже, знам, че в молитва викате, за да подкрепите отслабнали колене, за да издигнете немощни ръце. И аз на това му викам любов. На това му викам любов. Да в подкрепата ми един към в единството ми. Днеска четах малко. Моя съпруг, той тези дни съм впуснал в прави жест към нежната част. Да изследва страхотни жени, жените на благовестието. И днеска ми след Катрин Кума и основателката на нашето движение на Форсквер, днеска ми даде за прочит една трета жена. Казва се Мария Удуард Етер. Известна е под името Етер. И тази жена, малкото, което набързо прочетах, със засмях казва бабата на 50-ното движение. Така я наричат. Жена нежна, малка, но служаща с голяма сила пред Господа. В нейните събрания са ставали невероятни чудеса. И това е само защото е имала любов към Бог. И почет, и покорство. Срещнала е през живота си много отхвърления, много атаки, много опозиция. Нямате си на идея. Като четях цялата тая биография, между другото я поствах ми в страницата на църквата на Фейсбука, бях буквално задачен. Само човек, който е викал към Бог, да продължи любовта,
защото в един момент след такъв огромен натиск, ние сме хора, не можеш да издържиш, не можеш да издържиш, но просто видях как тя действително е вървяла близко до Исус и как, какви чудеса Господ е правил с нея. И искам да зачета нещо от нея за един вид заключение. И така чета. Какво е написала за себе си? Господ ми е дал специална мисия да донеса дух на единство и любов. Във всяка страна Бог издига хора, които се впускат за повече от Него и казват: елай ни помогни! Ние искаме духа на любовта, ние искаме чудесата и знаменията му. Ние не сме призовани да се предаваме. Призовани сме да се покоряваме на Бог на всяка цена и да оставим нашия успех да затвори устата на критикуващите ни. Ако изглежда, че си стигнал до трудно място в своя живот или служение, не дей да хленчеш и да се оплакваш. Не се оправдавай. Моли се. Обясненията и оправданията ограбват нашата здравина и сила. Не дей да поклащаш глава и да бягаш. Използвай авторитета, който ти е даден чрез Исус, и събори демоничните сили, които връзват хората. Чрез молитва влез в своя авторитет и освободи Божия дух да работи в сърцата на хората. Сестра Естер се грижала за своя дух чрез молитва, произвеждайки непобедима здравина. Тя била известна като съживителят, който може да отваря градове. Когато прочетах това нещо и така ми се прииска до такава степен Господ да ме благослови, че наистина да бъда съживител.